Никога не съм си мислил, че бъда диджей. Значи аз съм бил 18 години, когато отидах в един клуб в моя роден град да стана помощник диджей. Сериал съм 7 години на флета, завърших клас. Той беше толкова от 3 до 10 клас. Та сценична треска преодолях с времето и то с концертите на флета, но я имах в огромно количество. Нашата професия, колкото и да ми е тъжно да го кажа, не се приема като нещо сериозно. Ти трябва да имаш много голямо разнообразие от, от музика, от песни. Разнообразието музика, ти можеш да го набавиш много лесно. Въпросът е вече, едно от най-важните неща в нашата професия, то има две важни неща. Едното е селекцията, т.е. да събереш от целият този музикален свят най-добрите парчета и второто, много важно е нещо, по какъв начин ти ще ги подредиш в цялата вечер. Защото вече, когато се разпознаваем, почват хората да анализират всяка, всяко твое интервю. Всяка твоя приказка на река къде се появиш как се държиш. Виж то трябва вярваш в нещата. Ако не вярваш, че се случат никога няма да ги постиниш най-вероятно. Давай каст с Мари Никол. Здравейте, приятели! Добре дошли в най-новия епизод на Двойска. Днес на гости ми е топ диджея на Балканите, както той сам се определи, Мирослав Петков, диджей Маскота. Здравей! Много се радвам, че си тук, че най-накрая имаме възможността да се видим, да си поговорим малко по-подробно. Аз след толкова хиляди отхвърлени покани от теб, то вече ми беше неудобно. Нали? Благодаря много за поканата, Само да кажа, че не се определя аз като топ диджей на Балканите. Аз скоро получих такова определение и даже Обяснях на моята приятелка как почвам да, така, да разгръщам диапазона. Първо бях в България, сега почвам да съм на Балканите. Дай Боже, нали? По-големи граници. Но така да, аз съм бил маскота. Пак казвам, добре заварили. Добре, аз искам сега, преди да си говорим за музика и за каквото и е да е било, да те върнем към спомените ти за детството и да ми разкажеш какво дете беше, а, кога беше първата ти среща с музиката като цяло? Някога мислил ли си си, че ще бъдеш диджей? Имал ли си такива мечти? какъв искаше да станеш, като пораснеш? Точно вчера а, имаше, има един плик в студиото ми, който е вътре с пълен с видеокасети, които майка ми донесе от... Аз съм роден в Силистра, скоро тя беше в моя град и ги е взела, и понеже искам да ги кача на някакъв вече електронно носител CD или приемам като файл, да ги имам в хард дискът, там чета изпълнения по флейта на Мирослав Василев. <сълзвав, сълзвав>, Петков. <сълзвав>, да, аз съм сирил всъщност на флейта 7 години и като, <сълзвав>, като кажеш детство, няколко неща изкачват веднага в моето съзнание. Първо музиката, след това спорта, защото това беше моето ежедневе общо взето. Аз съм решил наистина тия концерти да ги кача, да изваря някакви части от тях и да ги спояля в моите социални мрежи. Понякога се посмеят малко да, хората. Това е много любопитно. То всъщност не е смешно. Да, сюрлус съм 7 години на флета, завърших клас. Той беше толкова от 3 до 10 клас. А, имаше тогава някакви такива желания от моя страна да продължа с музиката, но не бях сигурен, защото на една така възраст, знаеш, и вече и тинейджърска, до някъде бушуват в тебе много емоции, пък въобще не можеш да, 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 да знаеш какво точно ще искаш от този живот. А, като че малко повече са бях насочил към спорта и, и музиката остах так страни, а, до момента, кой ще кажа, 98 година, значи аз съм бил 17 години, когато отидах в един клуб в моя роден град да стана помощник диджей. Никога не съм си мислил, че бъда диджей. А откъде дойде това предложение? Ти ли си... Ами, сега на, на една така възраст, 16-17 години, в главата на едно момче, на нали, не казвам мъж, нали, са дискотеките, заведенията, гаджетата и така нататък. Нали, не само, но една част Основно. от да, съзнанието е тази и сега ти чуваш, че търсят диджей, знаеш, че си свирил на флейта, имаш Музикално, DJ, да. Фейтата, ами, малко. виж, нали, за, за, да, за, да, за да се занимаваш с музика, все пак е добре, въпреки че много хора, които въобще не са се занимавали с музика и е стаят диджей, но mm -hmm. добре, би било добре да си учил софеш, да си свирил някакви инструмент, да имаш някакви данни. Ако искаш това да някаква професия, станеш добър. Та тогава отидах, защото смятах, че мога да се справя. Няма забравя, отидах при диджея и той първата вечерка ти занимава ли са някога? Пускал ли си? Не. Какво правиш тук? <laughs> и аз казвам, на 17 години къде съм се занимавал. Тогава нямаше компютър, нямаше програми, нямаше нищо. Пускаш се с, с дискове, при това даже с касетки. Единствено е мол си бил меломан. Mm -hmm. Аз бях, mm -hmm. слушах много музика. 10 те години беше така една любима моя част и до ден днешен, нали, като музика. Сега имало някакви заложби в мене, защото помня, че Имах един кастофон, мисля, че Сименс беше, с две колони Респром, <свещу> колко смешно звучи, с едни касетки, които изкарвах на тераста. Понеже блока ми праше една пеобразна част и ти си аз бях на третия етаж и всъщност мога да озвуча така 5-6 хода. Да, и обаче ги криях зад пердето, за да не виждат откъде малко. Ме беше срам тази сценична треска, преодолях я с времето и то с концертите на флета, но я имах в огромно количество. смисъл много се притеснявах и и това ми влияеше по някакъв път дори на изпълненията, защото няма начин, нали? Mm -hmm. Докато така придобиваш рутина, се успокоиш и вече станеш добър, нали? Та тогава така подбирах примерно 10 парчета, които са най-вървежните тогава и то 10 парчета на нас и блокълката и е, такива неща, действено да някои ти говорят нещо. И, и ги пусках. И гледам само как изад някакви хора по терасите, и ослушват се то е било някъде в мен. Да. Нали, съответно, а, като започнах моя град, пусках колко от септември до май-юни. Тя беше зимна дискотека, затвори, а след не кандидатствах да стана студент в София. И приехаме, дойдох в София и така прецених, че може би това... Запалих се много. Добре, ти, да колко време ти отне да така да се понаучиш? Виж, тя, а, първо там са запали искрата, в смисъл в края на този период, който а, споменах от септември до май, в края вече започна да ми става много интересно. В смисъл от това да а, правиш селекция музикална, няколко часа да забавляваш хората, пък къде точно да отрежеш парчетата, uh -huh. те не се пускат цели, пък да търсиш дълги версии, пък да направиш една клубна част, нали, от вечерта и така нататък, това започна да ми става интересно. Пак казвам, нали, те явно, музиката си била в мен, трябвало нещо да е отключено, 17 18 годишен, идвам в София, викам, ех, друг живот идва. И, и всъщност, всъщност, като идох в София, нищо общо нямах с музиката. Аз бях приед, приед в технически университет. Машинен инженер съм завършил, учил съм съвсем други неща. Да. Връщам лента назад и си мисля, че ако знаех, че ще бъда диджей, може би нямаш да уча в технически университет, ще тях да отида в музикално училище или консерваторията, но как да знам на тая възраст. Мисъл, но се радвам всяка две, някой 18 годишен, който знае какво иска да прави живота си. И тогава въобще смисъл... Други ветрове вееха, разбираш, в нашите глави или поне в моята. Та в крайна сметка дох София, а, ти ме пита при малко как, да, как можеш да се научиш и къде, никъде, освен някой диджей да ти покаже. смисъл как да пускаш, то миксинг, защото те много хора нали, между смесване и миксиране не правят разлика. Но смесване е да пуснеш две парчета просто да вървят. Но нито в темпо, нито миксиране, е вече да ги издраниш по темпо, нали, да хванеш някакъв момент, в който те могат да се застъпят и без да дразнят охото. Нали. Uh -huh. И да не навлизам в повече подробност нали, вокал с вокал не можеш да миксираш така нататък. Но ти неща могат да ти някой диджей. На мен ми ги казаха, до някъде ги разбрах, научих, но всъщност. А, а, Започнах в София година след като бях тук и живеех вече и учих. Се появиха първите компютри и мрежи от компютри. Това нещо, за мен аз листа не съм имал компютър, не, не бях пипал никога. За първи път се случи това в София. И вече тогава разбрах, че всъщност нали, има компенсиран формат на музиката MP3, че някакви хора може да си споделят папки, може да черпиш някаква музика, някакви клипчета да гледаш и така нататък. И а, се появиха и записвачките. И започнах да записвам дискове на този диджей, с който започна да работя в моя град с актуална музика, понеже той получаваше по някакъв канал, някакви дискове, но бяха с някакъв много стара. И също, по същото време се появиха и първите програми за миксиране на музика. Нали, реално това, което го имаш беше едно време, като сега го има като пултиплеери, вече го имаш на компютъра като програма. И там, честно казано, съм лук смисъл, нали, вече имайки някакви знания, имайки някаква музикална култура, много бързо схванах за какво стана, как се миксира. Сега съм учил И много с практика предполагам. Ами от там дойде практика, аз започнах да правя някакви купони в съзнение си град на наши приятели с моя компютър и с същите тия две респром колони, които си взеха от селистра. За първо да слушам стаята музика и, и после бе дайте да направим един купон, става ли с тия колони, викам, става, имам програма и така. Оттам вече, кой курс бях, втори или трети сега, 2001 година, значи трябва да съм бил втори, между втори и трети, да, а, трябваше да работя. Сега аз, мъж на 20 няколко години, да стоя по цял ден, на нали, студент си град, ми Би било глупо. И виждам някаква обява а, в един вестник имаше тогава. позванете а, сега говорим за някакви 100 години. А, така, така се тръска хората работа нямаше сайтове. В смисъл, е, първо да влизаш интернет в България и така нататък. Малко се една съм на интервю с дядо ми. Ами да, благодаря, благодаря. Приемам като комплимент. М -м -м. Но а, това... А, вече съм имаше една обява, в която видях, че търсят диджей. Даже ме беше странно да се обаря. Мисъл, идвайки от малкия град, повечето хора са, как да кажа, малко по... Uh, затворени, затворени, не да. толкова смели. Uh -huh, тук uh -huh. идваш в един голям свят затепнали, нали? И сега си казваш, маля, аз ще се обаря, ти ще да ми зададат някакви въпроси, аз не знам. И накарах един приятел от диджей, тук от София да се обари, той казва, бе, в един бар, диджей, отивай. И всъщност така почнах. Лека по лека да работя като DJ в София, съответно да трупам се повече, повече опит. Uh, почнах да ходя на партита, говоря чисто като клиент. Uh, имаше много гост диджей, хаос музиката, електронната музика започна да навлиза страшно много в България. Все повече хора я слушаха, все повече диджеи се канеха и ги гледах. И всъщност, пак казвам, ти вътрешно все си разбираш, че м това, което правят те, за теб не е проблем и с би го правил. Предполагам ти като нали? Гледайки други водещи, си кажа, няма проблем, защото за много хора ще е проблем. Mm -hmm. Ще кажа, аз ще стана пред камера, no. сега ще се стъпсвам, дока при те е така, за това се върши същото нещо и е при мен като диджей и така. Учейки, учейки вече, на, нали, навлизайки се повече в интернет пространство, четейки, все повече програми имаше, с които може да се сваля, купува музика. Кара, че купува в България не е правата дума. Все още, ами да, така е. смисъл, хората намират по някакви канали. Аз си купувам музика, но а, има страшно много платформи, дори вече има, нали, след 20 години съм сега до нивото, в което аз съм абониран към повечето лейбъли и получавам от тях музиката директно, като диджей, който смятат, че може да бъде, да промотира добре музиката им. Но а, така нещата вече лека-полека -лека се развиха. Започнах в един много голям клуб тук в София, в Съден а, и не пусках а, електронна музика. Как, каква музика пускаш? пусках? Пусках R&B, хип-хоп, ретро, всичко без чалга. В смисъл, а, това беше дискотека, която никога не е пускала такава музика и така си затвори, нали, след много години, без да е познаванително такова парче. Та, там беше голяма школовка за мен, защото посещаваха около 800 човека на вечер. И това да се научиш тия хора да ги забавляваш, значи аз и знаеш, ще се качвах на пулта, в 12.30 откривахме и съм пускал до 5-5.30. Добре, ти трябва да имаш много голямо разнообразие от, от музика, от песни. То не е само до разнообразието. Разнообразието музика ти може да си го набавиш много лесно. Въпросът е вече: едно от най-важните неща в нашата професия, то има две важни неща. Едното е селекцията, т.е. да събереш от целият този музикален свят най-добрите парчета, и второто много важно е нещо, по какъв начин ти ще ги подредиш в цялата вечер. Кога точно ще ги пуснеш? Какви серии ще направиш. Кой парче, кога, кой момент, когато това, това са двете най-важни неща за един диджей. Които от една страна изглеждат много прости, от друга не са толкова прости, докато не застанеш горе. Тъ гледат ни примерно 800 000 човека, и като виж, че на две-три парчета никой не реагира. И какво правим? В смисъл направим хора, които супер много се издухат тази работа yeah. и до там. Слизат от Пулта, сменят се, някой друг се качва и така нататък. Мислиш ли, че професията диджей е подценявана, поне тук в България, защото сега ние знаем страшно много популярни диджеи, световно известни и така нататък и някак си в чужбина е много по-актуално като професия. Много повече се възхищават, харесват ги, хвалят ги, ето в медийното пространство са непрекъснато, докато да. аз мога да кажа, че знам изключително малко диджеи тук и то основно такива, които не пускат, пускат чалка. Да. А, поп, Пробал. диджей, хаос а и така нататък. Да. Техно, аз искам да ти кажа, че освен теб и може би още един не познавам, не знам. Ами, честно казано, аз гледам реакцията на хората, нали, много рядко се налага да казвам с се занимавам, но примерно с някой, който се заговорим по-дълго време и когато му кажа, аз съм диджей, някакси, нали, Масюров в 90% от случаите като че ли това за тях е не сериозно. Значи, много интересното е друго. Нали? Понеже, ето, за, за да знаеш мен и още един човек, това означава, че аз по някакъв начин съм а, а, достигнал до много голяма част от аудиторията. Абсолютно. Ти навсякъде във всяко да за едно заведение да влезеш в фитнес, в, в, в бар, в където и да е, само си чува микс бай маскота. То един момент. Много се радвам. Да, някои няко хора викат стига направо. Само, само маскота, да? Да. Но а, да, това както е хубаво, така и не толкова е хубаво. Топ въпросът е, че може би нямат какво <сък> друго да пуснат, нали, което да е подходящо. Но мисълта ми е, че като им кажеш диджей, реагират така леко резервирано, докато им кажеш името си, тогава, ама чакай, маскота, ама ди знаем. Нали? Да, да. Сега, въпросът е следния. Наистина, все още нашата професия, колкото и да ми е тъжно да окажа, не се приема като нещо сериозно. В смисъл, може би защото продължават да асоциират с това, че диджея е или сватбар, или yeah. банкета джия, думи, yeah. които, нали... Това са между нашата гилия използвани, но всъщност хората, които звучат такъв тип събития, които смятат, че нали, там не е задължително да имаш име, не е задължително да градиш нещо, кой знае какво. Е достатъчно добре е да си а, добър селектор, а, да комуникираш добре с хората и да пускаш това, което те искат. Обаче, при мен е доста по-различно и аз хождам точно от това, че в нали, света. Сега много е важно да, да разделим нещата, защото а, има DJ и DJ, има и а, продуценти, а има и DJ и продуценти. Казвам музикални продуценти една част от диджейите света правят и собствена музика, както аз самия също правя. Преди не правих, но от колко 10 години и повече вече правим наша музика, наши тракове. Това не помага, още да се популяризираме. Много хора ме познават не само от миксовете ми, от парчета, които сме правили или някои ремикси, така нататък, защото те са наши и те идентифицират като нали, определен артист. Но а, там а, го приемат като професия, приемат те като наистина артист-музикант, и след това вече, нали, това DJ е някакъв, нали, бонус към това нещо. Докато в България, първо, а, тук средата, виж на, на нас, а, ето на мен самия, никой не е дошъл да ми каже, виж сега, аз ще те продуцирам, ти имаш талант, ти пускаш много добре музика, ти правиш много добри тракове. Аз имам една страхотна, а, нали да речем, страхотни връзки имам и могат да ти помогнат и да се развиеш от така степен, ще станеш световен артист. В България го няма това нещо. Съответно, ако искаш нещо да се случи от теб, и с теб трябва ти да правиш всичко. Което е голям проблем, защото трябва да развиваш и да имаш някак широка гама качества. Може да си много добър диджей, може да си много добър процент, но може да нямаш нищо друго. И това ще бъде голям проблем, защото аз познавам много такива момчета, които Последните 10 години не са мръднали и толкова, защото няма то не са и длъжни да го правят, но някой да ги продуцира. Никой не иска в България да развива това нещо, това, тази професия. Още не иска да, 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 да имаме някаква клубна сцена, която да обхваща на диджеи, и да слушаш днеска маскота, утре друг, да има още 10 човека такива. Uh -huh. И те да влияят музикално. Нали Нес, и на телевизии, и на радиа, и на хората, разбираш. Защо поп-фолка е толкова популярен? Защо? Те са страшна индустрия. Така е. И защото някой инвестира. А ние, в нас някой да инвестира. Пак казвам, не знам на какво се дължи, просто никой не иска да се занимава или може би не вижда а, сериозен бизнес. Това, макар че аз веднага мога да го опонирам тогава в света, защо е сериозен бизнес. Mm -hmm. Значи, ако гледаме класацията на успешни диджеи, започваме да говорим от 50 милиона приходи на година. Това не е ли сериозен бизнес? Никой не иска в България да го прави. Ние сами се мъчим и аз пак казвам, това са някакви качества, които аз съм развил, предобил, чел, търсил, натискал, развивал се, за да се получи това нещо, да ме знаят толкова много хора. Но не всеки е длъжен и не всеки може да го прави. А, аз имам същите наблюдения като твоите и още повече а, предвид това, че нали, работя в а, музикална телевизия. А, правим интервюта с а, Световно известни диджеи. Тук в България, може би, ето това ми е първото интервю с диджеи изобщо като цяло. Не мога да, да си отговоря 100% на въпроса защо се неглижира толкова При, предвид, че... Значи, аз съм се измислил в 2007 година. А, мога да кажа, че започнаха така по-осезаемо да ме слушат като маскота от 2010-та. А преди това как беше? Миро, Мисля, куба в който пусках и не пусках клубна музика, всъщност... Ако трябва да бъда точен, нали, клуба, в който работих, казва се Jim Beam, то не съществува вече, но а, освен там, аз паралелно си хорех в такива барове, по-малки в София и Тов, много, сигурно 7-8 бара обикалях, когато нямам дати в, нали, в куба, отивам в тези по-малките барове, там пусках електронна музика и си бях миро. В смисъл, не си бях измислил някакъв псевдоним до 2007, когато бях качил едни а, сетове мои в а, един Торан сайт. И там имаше препоръчани, понеже администраторите много харесвали моето цвето и ме бяха сложили в препоръчани. Съответно, цяла България ма беше видяла. И отдолу, естествено, хейтарите, какъв той е Миро, <laughs> не знам си какво име, нали? И аз стоя и си викам, да, в крайна сметка, може би е хубаво да имам някакъв псевдоним, е. да, да ме характеризират хората, нали, mm -hmm. като артист, така нататък, въпреки, че последните години почти всички вече се изявяват с тяхните имена. Но аз винаги съм спал по испанските диджеи, така си измислих испанската дума маскота. Казах я на няколко човека, те като това звучи. Ако така си измислих псевдонимата. Какво значи маскота? Талисман означава. Ага. Проблема е, че аз гледах речника и си я харесах там. Исках да почвам с виж пак мъ, да. Да, да, задължително да, с сма, mm. да има някакъв смисъл от думата. Обаче, после, след 2-3 години, някакви хора, де живеят с панелика, бе, човек така казват на домашните любимци. Маскоти. <сък> И аз казвам, е окей, смисъл, то не е проблем, нали, ама това не го знаех. Как да го знам, в нали? смисъл, испански не съм учил никога. а от 2010-та правя едни сетове с някаква музика, която аз смятам, че а, е, готина, която на 100% съм сигурен, че аз ако не я миксирам. Ще я слушаш. А, не, не, не. А, много голяма част от музиката, която правя в тия сетове, ако не я направя, никой няма да я чуе. Со, so, никой говоря по-широк кръг от хора, нали? не тия фенове на, на електронната музика, които следят всичко и всеки yeah. ден, те са някакъв малък процент, но повечето хора, които нямат време да ровят, тия парчета са много яки, но минават и заминават. Uh -huh. Защото, ако не тиш на парти, ако yeah. не следиш някой джей, то всъщност как да го следиш като те тогава се появиха тия платформи като SoundCloud, нали, разни yeah. микс MixCloud, където ти мога качиш твой сет. Всъщност, една от причините, аз се популяризирам така, беше това. Защото преди това трябваше ли да пускаш някой от двата, трите клуба в България, които са, нали, the Best of the да без София и на морето, ако не пускаш там, не те знаят, не могат да те разберат кой си, няма да чуят за тебе и чао. Та тия миксове така започнах да ги правите, започнаха да много сериозна полярност да придобиват. А, не без помощта и на след, след Джим Бим, аз бях 2-3 години, в които нали, се да налагам моят стил, моето име и започнах сам резидент на Бедрон Куб. Там вече, нали, тая музика, започна самия клуб да се характеризира с тази музика и тия сетове започнаха да се защото все повече, все повече, все хора да идват в клуба и стана една така много приятна симбиоза, която трябва да, да, има на спореден всеки един клуб. Нали, концепция, музика, диджей и така нататък. И в крайна сметка а, нали, аз успях до някъде да а, поставя тази професия на, нали, смело го казвам, нали, са, да има някакво уважение към нея, че всъщност DJ не е само това, който пуска на сватба, и на, без да имам нищо против това. Нали. Сватбите и частите парите, защото аз също хора, ако трябва да бъда честен, хора на сватби два-три пъти в годината, съответно пускам един час или час и моя сет и моята музика и няма нищо лошо в това. Но опитвам се, ако мога да, да вдъхновявам някакви хора, че това е професия, с която те могат да живеят, да се изхранват и да се кефят, защото аз никога не съм го приемал като работа. Да, по някакъв път е трудно. Ето, давам пример, он е ден на а, концерта. Значи аз пристигам в 4 часа, правим чек, след това се качвам, подгрявам, след това пускам музика. Десет пълно свърши концерт, аз в една ще трябва да в Куба, да продължа и да пускам 2,5 на 3. Да, понякога път е чисто физически трудно. Но никога не съм го приемал като нещо тежко и не знам какво вече сега не ми се хори. Няма такъв вариант. Аз не съм се обичал много професията. И а, лошото е, че не виждам хора след нас. Не виждам кой ще продължи в тази посока и дори последните 6-7 години съм видял някой да покаже така някакви данни, че, че, е добър и че ще иска да прави това. Защото в крайна сметка, нали ти каза, ние сме дядовци вече. В един момент, че трябва да се оттегнем от тази сцена. Искаме, не искаме. Макар, че, като ми каже някой стари, веднага му давам пример с Дейвид Гетан, нали, който е на 60 години. И като гледам, продължава да обикаля света. Точно. Щях да те попитам. Мислиш ли, че тази професия има някакъв срок, някакъв момент, в който ще си кажеш, да, ето, вече съм а, възрастен, хайде. Не... Но, възрастен, не знам дали е точната дума, но да си кажеш, че вече искаш да ти е по-спокойно, защото в крайна сметка това е много а, много ангажименти, по нощно време. И сега ми е спокойно. Аз не мога да кажа, че не ми е спокойно. А, ами, според мен, надявам се да няма някакъв, може би ти поставяш лимита, а, трябва да бъда сериозен нали, и честен. Според мен е много важно какво постигаш. Тоест, до каква степен развиваш името си, до каква степен спечелил голяма аудитория, уважение от аудиторията към работата си. Защото, като всеки един артист, а, при нас има и възходи, има и падения, има и по, има една равнина, в която изпараш. Както виждаш в момента, толкова динамичен е света и музика. И не само музика. Всичко е толкова динамично, че понякога път. Човек не може да се адаптира толкова бързо. В един момент ето ти кажеш, е само маскота ли почва да им писва на хората нещо, защото не харесва това, което правиш, просто защото си казва, ми нещо друго да чуе. Mm -hmm. и, и, там е важно в тима как преминаващия момент. моменти. И според мен, Девид Гетан се 60 години продължава, защото той е постигнал толкова много и продължава. Продължава, винаги е актуален, винаги намира начин. Той последните няколко години хваща точно тия парчета от 90-те, за които yeah. си говорихме при малко. Нали, през неговата признана, през неговия е стил, пречупва ги, стават страшни, ги. Да, страшни хи, да. той е стават okay. и той не спира и не го каната ми, да. Не знам, той според мен, аз не виждам кога той ще спре, може би сега 60, може би 70 и което е супер мотивиращо за нас. Защото наистина не знам, не знам, не знам дали има край. Това означава, ако има край, все едно на... моят живот да спре, Разбираш, това винаги е било начина на живота аз да не седна да търся музика, да правя музика, да мисля за партита, още за развитието на, нали, на името си, още за всичко, което правя, то ще бъде много скучно. Аз ли трябва да намеря нещо, в което да, да вложа цялата тази енергия, защото иначе, не знам, не знам всъщност, сигурно по някой време, може би, ще ми бъде по-чисто, макар че аз се стремя да бъда физически доста добре. Това е много важна част на нашата професия, защото и има много колеги, които рухнаха на много по-млади от мен. Просто не издържаха. Нали? Дали, првамо, повече обтребяха алкохол, дали някакви други неща, дали, защото вече самите годинки нали, и првамо никаква физическа култура няма, така нататък, но просто спряха. Мисъл, а, и чисто, защото там при нас, освен физика, нали, психиката е много важна. Защото а, това е работа с много хора. Нали, има един момент, в който понякога а, трябва да намираш начин просто да отидеш някъде и да няма никой да си починиш. Защото заведенията а, са, нали, място за забавление и ти да, да изкараш всичко, mm -hmm. нали, да разпуснеш. Само, че ти като го махнеш от себе с това нещо, трябва да отидеш в някаква посока, нали. Okay, no. Дали ще е при Бармана, дали ще е при сервитерката, дали ще е при диджея, някои от всичките тия хора и ти поглъщаш, поглъщаш, но в един момент. Трябва да почиваш. Психиката е много важна, защото от друга страна пък, в крайна сметка, всяка вечер ти долу горе трябва да анализираш тази публика. Нали? Аз много мразя dj Конеска ако не с отиват. Аз ще пускам това, не ме интересува. Точка по въпроса, те не танцуват, те не разбират. Няма така такъв филм. В смисъл това не е добрия DJ. Сега, нали? Може би се върят на пръсти ситуациите, в които съм паднал на място, на което не ми е място. Т.е. просто хората имат съвсем други желания музикални. Нали? И нито аз съм виновен, нито те. Но казвам, това се е случило 3-4 пъти в 23-4 години, нали, Преоно, а, диджейска история. Но а, ти е добре, като виеш този клуб и като виш хората и като започнеш да пускаш музика, много горе да прецениш това, което говорих по-рано. Сега, а, как ще започна? кога ще пусна, има да речем, винаги има няколко хита. В момента, в който пускаш, да речем, сега, минал седмица, има 3-4 парчета, които ти задължително трябва да пуснеш, но много важно кога ще ги пуснеш. И, и как ще стигнеш до тях. И, и какви хора има пред теб? Защото сега аз съм до хора в много заведения, които откровенно си пускат поп-фолк през повечето време и ме викат като гост. Идва, а, примерно, идват 50% които ще ме слушат мен, 50% са тяхните клиенти. Някой даже не знае, че съм там. Сега много е важно как ще успееш да не ги изгониш тия 200 човека, деца, mm -hmm. примерно, Ако да речем е 400 човека, ако 200 човека са фенове на поп-фолк, а 200 са фенове на твоята музика, какво правим? Сега това не означава, че трябва да послужиш поп-фолк, за да ги издържиш. Но ние успяваме по някакъв начин. Аз, нали, работя с МС, знаеш, а, ти си идва на вече. Та, той, а, той е човека, който последните години прави една добра връзка между мен и публиката, освен музиката и той, нали? И а, аз гледам, че в такива ситуации а, не повече от 10-15% в един момент, нали, ясно, това не е тяхната музика, да речем, се тръгват след час. Всички други остават. Там няма как да не си психолог и няма как да не гледаш какво се случва в цялата вечер. Ако имаш предначертан план, провалът е сигурен в 70-80% от случаите. Трябва винаги да реагираш на място. На концертите е също. Трябва да ти кажа, че всеки град Uh, публиката е различна. Естествено, да, София и Варна са откроява, защото тук е съвсем друго. Нали, са по-отворени хората и слушат повече музика и реагират повече на парчетата и ги знаят защо. Защото тук на голям избор да ги слушат. Mm -hmm. По-малки родове, в един клуб, ако излязат, в повече случаи трябва да е слушат само поп-фолк. Рядко има нещо различно, докато София не е така. И, и, и на концертите стоя, ги гледам и сега казвам, окей, не мога да пускам същата музика. Ето концерта в София след няколко дни правя си специален сет за там. Защото знам. Искам нали, да дам най-доброто от себе си. Ще има страшно много хора. И а, разказвам го, за да, за да обясня хората, че в крайна сметка е много важно ти да мислиш какво ще правиш цяла вечер, когато си на този а не, имам един сет, ще пускам едни парчета, ай чо. Те хората ще танцуват. Трудно. Много Добре, ти а, като завърши техническия същност, предполагаш е ли, мислиш е ли си, че изобщо е възможно да, да постигнеш това ниво, което е което си постигнал И да се издържаш изцяло единствено от а, това да бъдеш диджей. И да направиш, защото ти сам казваш, че си постигнал всичко сам. Да. Абсолютно. А, е много трудно това. И изисква много постоянство и много, много, много малко хора биха го направили просто защото ще им е трудно и някъде по пътя да се отказват. Дали заради това, че не им стига воля, дали че ги мързи или там нещо. Ами... Си казват, трябва да ме забележат, ма като не те забележат. Тук може би се намесва малко и това, че съм, съм спортувал и толкова обичам спорта, другата ми страст, нали? И съм, аз съм играл в футбол, тренирал съм плуване и така нататък. Но може би там съм научих, че м всъщност трябва много-много да тренираш, за да постигаш някакви резултати. И, и, и винаги, а, винаги съм искал нещата да се случват по правилния начин и с честен труд. Сега, има варианти всякакви да постигнеш успех, но аз искам да бъри по. по, по пак казвам, за да. за да се чувствам добре, знам, че трябва да работя много и винаги идват резултатите. Ако някъде и, и не се отказвам, Никога не съм отказвам. Смисъл от това ми е... Нали, естествено, ако виждам смисъл в нещо. Сега, когато виждам, че няма смисъл, естествено, оставам на странщата. Но а, хубаво е, че тези неща се зародиха паралелно. Всъщност аз бях втори курс, когато започнах а, да пускам музика вече в София. В тези барове в студентски град. След това вече в клуба, в Джимми. Всъщност аз започнах в, в този клуб в момента, в който завърших университета 2003 година. 2003 от 2008 5 години аз бях резидент в Куба в град, който беше огромен и идваха хора от цяла София. Не беше само Студенски град. Та, а, добре, че паралелно случиха нещата, за да бъда абсолютно... Виж, то трябва да вярваш в нещата. Ако не вярваш, че се случат, никога няма да ги постигнеш най вероятно Това е едно вътрешно усещане, което някаква интуиция, на която трябва да се научиш да се доверяваш, защото много хора се казват, бе, на мен ми се иска, Ама то няма да стане. Що да не стане? В смисъл, а, ако ти... Много е добре да имаш някаква правилна самооценка. Когато застанеш до няколко други диджеи или когато ти пускаш днеска, пък утре пуска друг, трябва да гледаш какво, какво се случва, какво казват, какво ти казват хората, какво ти казват управителите. Абе, много ни кефи, как пускаш. Ще изикаме пак. Това означава, че ти се откоряваш. Това означава, че това, което правиш, е в правилната посока. От там само работа, развитие и стаж си по-добър. Аз така разбирам нещата. Сега има хора, пак казвам, в годините много се отказаха. Смениха си професиите, просто защото спряха. Аз никога не съм спирал. Трудно, не трудно. Имал съм трудни моменти. Не мога да кажа, че винаги всичко е вървяло по мети масло, но съм супер много работа и мога да се издържам с тази професия и така нататък. Аз помня, а, майка ми няколко пъти ми е казвала, ти сигурен ли си, че искаш да занимаваш това? Кръга от хора там е друг. Нали, а, не всички са толкова интелигенти. Да, окей. Okay. Ама а, в крайна сметка не е гаранция, че ако падна в една среда само с интелигентни хора ще успея. Нали? Що пък от друга страна за да не показвам едно ниво, към което всички я се стремят. Нали? В крайна сметка да развиваме и тази, защото това е един цвят от цялата култура музикална, примерно, в света. И в България, и така нататък в частност. Нали? Ти си един, един цвят. Нали? Има много цветове, но ти си един цвят. Що да не го развиеш това нещо? Мисля, както виждаш, щом ти ме слушаш, щом още много хора ме слушат, значи има смисъл. Значи, за да имам някакви си там, примерно, милиони слушания и толкова хора да се интересуват от това, което правя, значи им харесва. Ако не го правя, какво се случва? никой няма да чуи за тия парчета. Аз пак ти казвам, има, има сетове, в които а, с годините си останаха хитове тези парчета. В нито един друг сет не съм ги чул. Мисля, че и е много важно а, това е и какъв човек ще имаш до себе си и доколко ще подкрепя той а, твоите желания, мечти, а, сега... насоката, в която всъщност си избрал да се развиваш, защото не всяка жена или мъж не би подкрепил на 100% такъв тип. Съгласен професия, съм. положение, че непрекъснато трябва да отсъстваш, да пътуваш. Да, така е всъщност, нали? Тук човека до мен е много важна част. Ани е моята приятелка, жена. Всъщност, тя винаги ме е подкрепила. Първо, защото. Тя е работила също в Кувое известен тем период от време и е наясно с а, всичко случващо се там. Първо. Второ, винаги е харесвала това, което правя. И никога, казвам съвсем честно, тя никога не ми е казвала, виж какво, а, приоритет трябва да съм тя с работата на страни. Никога. Това е моя избор. Нали, съответно, аз знам как да балансирам нещата. Но тя, когато е имало вечери, още помня, бяхме гаджета. И аз трябва да правя сет, а ние трябва да излезем. И тя казва, не, няма да излезем, докато не направиш да сета, защото тя много добре знае колко е важно, колко много хора чакат и много добре знае, че този сет, като го пусна и когато съм имал времето да го направя, стана добър, съответно започват да ми знаят страшно много хора. Искаме участие, искаме да дойш да пускаш там, искаме това. Много е трудно да намериш такъв човек и, и съм съгласен, че е много важна част. Защото а, имам колеги, които останаха сами, а са вече на много години, точно по тази причина, защото те си избират работата и кариерата и не могат да намерят подходящ човек, който аз ги разбирам защо я избират, но не могат да намерят подходящ човек, който да ги подкрепя и да ги разбира. Сега аз наистина петък тръгвам и се връщам в неделя. А по някой път има дни, в които а, и летата особено, когато има много парта на морето и дневни, и нощни, има няма и по една седмица. Няма проблем. Ние сега имаме и дете и тя трябва да го гледа, докато аз работя. Нали, радвам се, че съм срещнал такъв човек, който да проявява такова разбира, защото иначе аз нямаше как наистина да се развия до така степен. И така е абсолютно и отстрани погледнато. Диджейската професия изглежда като доста самотна. Няма Тя да... си е. Тя си е, защото нали, колкото и да, да, забавляваш хората, те забавляват, ти обикновено на пулта си сам. А, сега има случаи, в които можеш някакъв приятел, с който да изговорите, но аз да ти кажа честно го избягвам защото аз искам да съм концентриран, да внимавам какво се случва, не иска, защото почвам ли да си говоря с някой? Не, че не се случва. И не, че някакъв път няма някой приятел на здраве, нали си казваме по две-три приказки, но не обичам много, когато работя да ме занимава някой. Въпреки, че напоследък в света е някаква тенденция около диджеите да е пълно, те пускат, нали, ама там да, ако трябва да съм честен според мен. Е, повечето такива диджеи са с предварително някаква селекция направена и парчета, които ще пускат и не ги мислят чак толкова на момента, докато при мен не е така. Точно за това, нали, искам да, да имам така, кажа, спокойствието да мисля. Иначе самотна е, ти пътуваш сам, отиваш котела сам, пускаш сам, нали, през това време съжеш някакви хора, но да, има го, има го този момент. Добре, на мен също ми е много интересно как така толкова много време се занимаваш с това нещо. Общо заето нямаш кой знае каква конкуренция в този стил. Как не реши да залитнеш към чалгата, например? Там има, както казваш, всъщност всички знаем и всички така казват, че в чалгата са парите. Там има пари, там се наливат пари, вадят се пари от участие непрекъснато. Има повече може би контакти, по така пред, предразполагаща е средата за това да, да си намериш контактите, възможностите, да. Не, да са от тях можем да. По-търсен. Само да черпим бизнес модела, защото наистина, начина по който те се случват нещата в този стил са окей. Okay. Така трябва да бъде всеки един стил. А, не съм залитнал, защото никога в живота ми а, не са били приоритет финансите само. Да, те са важна част от живота на всеки, нали? Но, първо аз трябва да, за да продължавам толкова години и за да го обичам да го правя това нещо, трябва да ми носи Про удовлетворение и, и, и как да кажа, да ми харесва и кеф. Та музика никога за мен. А, нали, искам да, са, да, да, да бъда много ясно разбран, нито я мразя, нито искам да обидя някой. Просто има две неща, харесва ми, не ми харесва. Нали, това е елементарно живота, хора трябва да си го знаят за себе си. На мен тази музика не ми харесва. Точка по въпроса. Няма как аз да я пускам, след като не ми харесва. Това е се едно, да караш не само по фолк Мога да караш да пускам сега и метал. Ми... Има някои парчета, които ми харесват, ама... ама не мога да пускам метал, разбираш И за това да ми стане принципа, нали, да изкарваме едни, примерно, средства и да отида в ви вие си мисля нещо друго. А какво ще оставя след мене, ако пускам такава музика? Мисля, какво ще се случи правилно след 50 или след 100 години сменили са поколенията? То не гаранция, че наше сето и някой ще ги слуша, ама тя чалга, тя какво остава след себе си? Аз не знам какво остава. за мен е, ние сме на Балканите, нали, тези мотиви и ритми са готини, дори някакви части от тях и ние използваме в парчета. Не нали. казвам, че правиме чалга, използваме някакъв балкански мотив. Сега при една година направихме парче с гъмзата. Нали, страхотен музикант. Ето това, нали, ние го Интегрираме в хаос музиката. Обаче, пак казвам, тази чалга, не знам, за мен, за мен, нали, не искам да използвам думи, които хората ще ги разберат по грешен начин, просто не ми носи никакъв кеф. Аз чага Ча, чалга клуба не хоря, не означава, че ако отида по някаква причина и трябва да съм там, няма да съм там, но избягвам, защото пак казвам, не ме кефи. Дразни ме даже, в смисъл не е моята музика. А това е нормално, всеки на вкусове в крайна сметка. А добре, а, ти като човек, който виждаш как се развива а, професията, ти сам споделяш за това, че за притесненията си, че след а, теб и след другите поколения, всъщност няма да, да остане някой, който да се занимава и да прави а, такъв тип по-качествена музика, мислил ли си м да даваш уроци, да се занимаваш с хора, с по-млади, които искат интересно ми е, да продуцираш такива хора? Мислил съм. Може би и ще се случи. Въпросът е, че това нещо може би ще се случи, когато аз се пенсионирам. Малко. <сък> <сък> айде да не го казваме пенсионирам, защото аз мога да се пенсионирам на 70, нали? Но да кажем, ако забавя в един момент темпото, по някакви причини, или просто реше, че вече е време да, да, да отделя някакво, време за това. Мислил съм си. Да, даже с Дитракс, който работим заедно, сме си мислили за такъв курс, който да включва и диджейската професия, и диджейството като професия, и а, продуциране на музика. Но аз гледам, че последните години самия интерес към това изчезна. Той може би изчезна, защото а, наистина ни са броим на колко два на трима човека от към които има някакъв интерес, една част от тях се развиват изцяло извън България. Защото има няколко такива диджеи, които в България са доста полярни, са българи, тук в България, но не ги знаят. Mm -hmm. И не се интересува публиката българска, кой знае колко от тях. И мисля, съм го, просто не се не знам кога ще се случи това нещо. А, но то, може би, за да се случи по-бързо, може би трябва и самите хора, които имат такъв интерес да ни потърсят да, се, да видя, че 5-6 човека вече имат наистина желание да, да се занимават с това, най-лесно е да направим някакъв такъв клас. Той има в България. Мисля, има няколко други колеги, които правят а, такива а, курсове и за DJ и така нататък, ама да ти кажа честно, не съм видял някой да е излязал там и да, да е показал и продължил в тази посока. Не знам дали въобще някой може да, да, се ангажира след като те завършат този курс, примерно да им чрез контактите си да им а, уреди примерно някакъв начален старт, нали, като, като в клубове. Защото а, има страшно много барове, които биха казали, окей, това е ново момче, той се още се уче, нали, се пак ще пуска за някакъв символичен хонорар. Не би бил проблем да отделят тия пари. Просто, може би, а, там е проблема, че след курса Край. Вече ако очакваш, те самите да се намерят работа, тях никой няма да ги извика. <сък> защото никой не ги знае, няма да им се довери и така нататък. Пък докато сега, нали, сега смея да твърдя, че имаме една голяма, много, много контакти има в годините създадени с кулаите, да не говоря, че с повечето собствени сме вече почти приятели, защото ние работим от 10 години и повече. Но ако видя, че има някакъв кръг от хора, които са навити да, да се учат и да се развият тази област, ще направим такъв курс и много по-рано. Просто преди не пишеха някакви хора, ние пък тогава бяхме в един цикъл страшно много работа. Защото нали, аз малко разделям така наша нашата, нашия етап на работа до пандемията и след пандемията, защото след пандемията тотално се промениха нещата. Искаме, не искаме, това са фактите. И допреди това имаше такъв интерес. В един момент тия хора изчезнаха някъде. Да не говорим колко хора от нашия бизнес въобще излязаха, и се вляха в някакви други бизнеси, защото сметнаха, че втори такъв момент просто няма да издържат и няма да. Те останаха без, без заплати, човек, без приходи дълго време. Добре, на теб самия как ти се отрази пандемията, всъщност как ти повлия, можеш ли като диджей без участие по някакъв начин да се издържаш от това? Не можеш. Не можеш. Казвам ти директно, не можеш. Това са 9 месеца, в които ти не работиш, нали? А, тогава с много приятели си говорихме и аз им казвам, окей, само си представете, че вие 9 месеца и кажат, няма получавате заплата. Няма как. И ми естествено, че няма как. Сега, а, нали аз се стремя да намираме положителните неща, защото имах страшно много нужда от почивка. Не смеях да си взема, първо си викам един месец, че почивам, после две седмици. Не смеях дори две седмици да си взема почивка. Разбираш, толкова бях свикнал на едно темпо, че викам, добре, как две седмици? Аз О, всъщност при нас много интересно, защото аз активен на почивка, да речем, на море 10 дена, ме на 5-6-я започва вече да ми се работи. Вече на, на 7-8-я почва ми става тега, вуче, не съм чул какво се е случило тия 7-8 дни в музикалния свят и смята един месец. Но тогава, тапчивка, от която имах нужда, ми дойде супер. А, сега, а, има някакъв вариант да не работиш, да не пускаш музика, да имаш някакви приходи. Това е от музиката, която ти издаваш. Нали, те отчисления, които получаваш. Просто те, а, първо за регион България са много малко, защото ние не сме 200 милиона в Америка. Mm -hmm. И нали, нас да не слушат, примерно ежемесечно 1 милион слушател. Нас не слушат много по-малко, съответно членца са по-малки. Те са един приход ежегоден, не лош, но много недостатъчен, че да изхранваш семейството си с тия нали, средства. Защото какво става? моята приятелка жена е агент. Тя приема, тя държи телефон с букинга и участията и хората са на нея. Стоят на нас плащам заплата и в един момент аз спирам да работя, което автоматично означава, че и тя спира да работи. Да. Само, че аз имам фирма, плащам осигуровки, нали, заплати и така нататък. Аз обаче продължих да плащам. Да, дараха ни 20% от оборота нали, на фирмата, като всъщност върнаха ни ДРС-то, което да. ни плащаме на държавата. Даре, ама, другия въпрос, който задах на моите приятели, ако ви да 20% от заплатата, ви какво правите? Нали? Смисъл, когато имаш бизнес, когато имаш фирма, ти знаеш, че а, от 100% ти евентуално можеш да изкараш 10-15, най-добре ще 20. Другите 80, всичко е приход. Да, да оборотен ли? капитал. Mm -hmm. Даре, и сега, какво ти, аз кария да взема 80%, нали, за да, защото ти си диджей, обаче това са социални мрежи, това са акаунти, които плащаш. За да слушат хората, музиката ти в определени, а, примерно SoundCloud и други разни такива места, ти плащаш всеки месец. За да работиш, значи това е един приход, който си вървиш ежемесечно, за да си поддържаш ти твоето име в това пространство. Вече, както виждаш в интернет, няма нищо неплатено. За всичко някакъв си абонамент. 9, 10 евро, 15, 20, зависи за какво става дума. За всичко това нещо ти плащаш. И в един момент, ако го спреш, знаеш какво става? Буквално изчезваш. Казвам ти, три месеца, ако та няма в всичките тия платформи, си забравя. И не може да си позволиш. Никой не го интересува, че има пандемия и че ти не работиш. Добре, да ето виж, диджей Дамян пък си намери някаква <съква> альтернатива с лайфове, едно от друго и той каза, че пандемията не му се отразила. Значи той избухна даже в тази да. пандемия. Ами, виж, на някои хора им се получава някои измисли. До, до креативност ли е? Но, ами, до креативност, до си и до аудитория. Мисъл, аз също направих един лайв, а, който го пуснах с много мразя. Смисъл, това да, пускам, да пускат хората смс и наши, защо мразя? Защото един смс, който струва 4,80, 80, 80 сутинки са 90, от тия 4 лева Два uh, лева са за не знам си кой там, който ти прави тези СМС -и, и платформата и не знам си какво, що и ти в крайна сметка мисля, че оставаш един лев за теб. Всъщност хората дават пет лева за теб, ама ти получаваш един лев. Това не е честно и не е окей. Okay. Разбираш ли? И тогава помня, че uh, бях, бях изкарал колко 200 лева ли беше 300 лева от този лайф. То няма смисъл. Хората ни казват, не е пусни, не е, те ще подкрепят. Не подкрепят аудиториите са различни, разбираш. Mm -hmm. Ние имаме един а, PayPal аккаунт, който сме оставили едка отворен, и трябва да ти кажа, че от време на време някакви хора пускат е, така, някакви средства, които аз използвам точно за всичките и тези неща, които правя, защото много хора си дават сметка за едно. Аз сядам а, една компилация ми отнема първо 2-3 месеца събиране на музика, след което отсяване вече на 15-парчета, след което сядане миксиране на цялото това нещо, ти чисто технически, ядове, това с това не става, правене на интро, продуциране на това интро. В един момент казвам, добре, ще направим и видео. Отиваме някъде на някой скала. Викаме, <laughs> казвам го така образно, нали? Отиваме на готино място в България, викаме екип, който да снима. Нали? Всичко това са средства. И накрая какво правим? Та музика я качваме в YouTube даваме на хората свободно да слушат. Разбираш ли? И в един момент това сега някой ще кажа, ма, ти инвестираш и това те популяризира. Да бе, така е. Ама някой може ли да изчисли точно какво получаваш? Не може. А хората се кефят, да, съчетава тази музика, когато има видео още по-готино, но за всичко това нещо трябва средства. От къде да от тези средства. Ние не работим с някакви рекламодатели огромни, които да инвестират в mm -hmm. нас, нали, както са големите артисти по света и договори с сегати компаниите. Пак ти казвам, всичко правиме сами. От хонорарите 1% отива за реинвестиция. Пак казваме, че ти приключваш. Няма начин. Това е нашия бизнес. Те потребителите, между другото, са много свикнали така всичко да получават някакси наготово, да е безплатно, да е достъпно. И в един момент много а, така съдят хората, които се опитват по някакъв начин нали, да си изкарат парите, защото в крайна сметка ти влагаш ти дори а, една нали, продавачка да. ходи там, да. за да, да. За да много... си изкара парите. Обичам, нали, вложил съм всичките ти усилия и труд и време Качвам си сета в Ютуб и отдолу някой. <сък> нализим коментар. Това е, нали, е риско. Чакай вече, човек. Като кефи така кеф и нещо друго. Ама никой даже не се замисля. Колко много. Сега, това, че вложи от труд, много не означава винаги, че си направил нещо качествено. трябва да, да сме наясно с това нещо. Но ако, си, ако виждаш, че това нещо се случва от хиляди и милиони хора и отдолу, има супер позитивни коментари, значи явно нещо или не съвпарат във вкус с съответния mm -hmm. сет, или просто нещо не си в части. Защото нали? те, българи, са големи критици. И постоянно ще намерят нещо, за което да та нахранят. Нямам против. Всеки има право да си изказва мнението, където и както иска, свободно. Някой, ако не ни харесва, винаги може да го блокираш или да го махнеш. Но в крайна сметка, нали, по е да се замислиш малко. Той човек какво е направил, що другите хора го харесват. И като не ти харесва, отмени и продължи. Защо трябва да, да има този негативизъм? Не знам, те българите сме си, ние сме си съвсем друго племе тук, нали? А, знаеш. Винаги ще се намери нещо, което. Нали, което, Аз никога съм стремил да бъда перфекционист и перфектния и не съм. Винаги могат да ти намерят някой а, косур. Ама, какъв е смисъл? То този негативизъм отива към тях, не към теб. В смисъл на мен не ми покакат ги, чета тия коментари, защото аз знам какъв съм вярвам в себе си, знам какво мога да правя, знам колко още имам да уча. Това нещо няма да ми повлия. Аз много рядко срещам градивен коментар. Ма трябва да ти кажа, че на 100 коментара е един ако има градивен два максимум, защото те нито разбират тая материя, те просто даже не са седнали да го аз пускам сет и някой казва топе. Чакай, те не са минали 10 минути, както съм обсънал той един час сета, нали? Нищо, е на маскота, значи е топ. Да, има и такива, без да обсъщам, знам. Нали, абе, слушайте, послушайте го два-три пъти. Защото аз дори самия себе си сред, от сега направихме един ремикс, ама буквално вчера го свършихме на българско парче. От време на време правим и такива неща. И всъщност то няма прием да кажа. На графа направихме ремикс, той ще излезе след една седмица парчето с нашия ремикс и с оригинала. Много готино. И сега той ми го праща на първо слушане, аз му викам, това е готино, вземаме го, нали, пращане, писате, правиме, правиме, понеже докато го правиме, слушаме, слушаме, слушаме. И вчера, като се чухме, го викам, то взе да ма кефто на това парче. <laughs> нали? не? Казвам го така, защото ти знаеш, като чуеш едно парче, много рядко от първия път вече да кажеш, топ, ти трябва да го слушаш... mm -hmm. Определено. няколко Определено. пъти, да. за да разбереш да. що за парче. Понякога даже се подлъгваш много яко и на десетия се оказва, че не е толкова яко. Та, в крайна сметка и хората, когато слушат и моята музика, и се търсят, слушайте повече време, и тогава прецените това готино или не ли готвено. И въобще, ако ще пишете нещо негативно, поне да е градивно. Нали, този трак не ми хареса. Той не е за тука, дразни му в този сет. Е, така ми напише, разбираш. Или, примерно, виж, тая част е много яка. Тук тия три парчета, нали, и аз вече си варя изворите. Защото по път а, ние, вглъбени в всичко това нещо, което правим, не можем да на 100% правилно да, да кажем това става ли не става ли. Даже аз много често пращам на мои приятели, които нямат нищо общо с музиката. Я чуй това, кефилите. Да. Ти, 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 ти аз мисля, че е правилно във всяка а, една сфера да се прави това нещо, защото аз, например, като човек, който пише сценарии да. непрекъснато и стоиш пред компютъра, един сценарий, втори сценарий, да. трети непрекъснато, да. тектове, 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 най-малкото ти в един момент а, започваш да спираш да си виждаш правописните грешки, пунктуационните грешки, стиловите грешки. Затова трябва Но... да има някой страничен човек, който да, да Да. око. Свърши един сет. Сега не знам това, това не мога да го как се получава. Защото а, първо ще искам да го слушам. Нали? Толкова съм го намразил, защото два, три пъти, пет, десет съм сменял нещо, а, експортовам, пускам в колата, като пътувам един час, го слушам, оп, не ми харесва нещо, сменям. Знаеш кога реална представа имам, какво съм направил? Някъде между месец и два след, сети издънето на сета, като съм го забравил и си го пусна. И си казвам, е, направил съм добър сет. Обаче okay. на момента, не мога. В смисъл смятам, че е окей, okay. вътрешно го усещам, че е така, обаче най-правната ми преценка е след два месеца, но че аз не мога да направя да го става два месеца. Mm -hmm. Нали? Пускам го, така че пак казвам, хората трябва сами да си знаят uh, времето, в което да слушат една музика, за да преценят дали тя е окей okay или не. А като започваш, стремил ли си се към това да бъдеш популярен, да бъдеш известна личност, хората да да те разпознават, да идват, да имаш фенове. Блазнило ли те това всъщност? То като блазне, не... не знам да... Сега, аз може би от малък, по някакъв начин а... съм свикнал да живея с това нещо. .е. Винаги съм се опитвал да показвам, че съм по-добър, разбираш ли? Независимо дали... Сега ще, ще е смешно, аз в училище... До... И една си клас никой не можеше да му обина 60 метра бягане. Разбираш, бързна. бях много бързо, стигах винаги първи и, и свиквах, нали, че мога да, да показвам и то с труд, че съм по-добър. Сега обаче, като говорим за диджейство и за, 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 това нещо, това, там е задължително ти да бъдеш полярен, защото иначе ако не си полярен, ще стоиш вкъщи. аз го питам те от гледна точка на това, че много хора. Да ми е а, фикс идея, не. Абсолютно, да. Не. Не, смисъл, а, това е една тежест, и, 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 до някъде бреме, а, ти трябва много да внимаваш. Защото вече, когато се разпознаваем, почват хората да анализират всяка, всяко твое интервю, всяка твоя приказка, на всяка се появиш, как се държиш. Нали? А, дава ми някакъв прост, пример, караш кола, ядосваш са нещо. Нали? Има такива случаи. Нормално, всички сме шофьори, знаеш какво е в София. Нали? Сега, аха, да се скараш на някой в един момент си кажеш, да, ама... Ако те познаят. Ами ако те снимат. Да. Ами че завил там неправилно, защото сега ся... всеки ги прави тези неща някога си, нали, когато, а, когато, става да ги направи, да речем. Завил си някъде, защото си му жал, завиш, някой те снимаш, кай гледа маскота. Той не спазва правилника и, и, върху тебе ще се изхвърли, нали, знаеш, тук в Фейсбук имаме, ставам свидетел на така. Е, е, това е гадно. И е отговорност и трябва да внимаваш и за... Затова казвам, никога не ми е било фикс идея, защото знам колко е трудно нали, да, от друга страна пък много помага. Защото като тя някъде като ме разпознаят и нещата се случват много по-гладко. Но... Така е, има привилегии, има облаги. Ето някои хора си пускат жълти пиари. Да, да, това никога не съм го правил. въобще много мразя, не само в нашата професия, да създаваш някакъв изкуствен балон около себе си, който ти самия вътрешно знаеш, че не е истински. И той е рано ли късно са да, защото по-другият начин е много по-трудно. Нали, когато не лъжиш и когато трудиш стават нещата бавно, бавно, обаче е стабилно. Докато иначе пуснеш си две стати, някакъв скандал и готово. И защо? Нали, говорихме по-малко за Оня Жарнов, който много от хората така успяват. По а ти този начин. Кога, кога се усети, кога се усети, че, че вече си набрал популярност? А, кой беше фактора чрез който разпозна хората по улицата. Макар, че ти сега с псевдонима ти, ето ти дори ми разказа една история. Как? Ами, кога си, значи, аз винаги съм стремя се да стоя на земята и всичко, което се около мене, да, да, не, да не смятам, че се върти така около мене и аз съм вече не знам си какво. Радвам се на това, че все повече хора ме знаят, слушат така нататък усеща се в един момент, когато започна, започнеш така да се изкачваш в разни класации и започваш да ставаш първи. И помня, помня в YouTube, мисля, че 2016 година беше, качих един сет, който влезе в набираща популярност, ама буквално един ден след като го качих, стоя една седмица там, набра страшно много гледания, ама това беше ерата на YouTube, когато нямаше още реклами и така нататък. В един момент вече Пускам нещо, на първо място пускам нещо, едни хиляди слушания. тогава, когато ме покани Милен Цветков, това бях станал с един ремикс на Get Better, бяхме направили на KMCS и Санди. Той беше на първо място в V-Box. Това да си на първо място в V-Box тогава означаваше страшно много. И то без да манипулираш. мисля, критерия, те така и не го казаха в кафе. Ние качихме едно парче, коментари, гледания, харесвания на първо място. В интересна истина след два дена го махнаха, умишлено, защото според мен няма как така някой случайно да стане първи, според мен лично, не знам как, как писах им, не ми отговориха, но стари неща. Но може би е този момент, там 2015-2016 и имаше един сет, 2014 бях направил, който а, до ден днешен, значи аз скоро го споделих пак, той е на 10 години. Това може би е един от най същените ма елисето е в цялата ми кариера до сега. Не знам какво толкова му се харесваше, но аз няма забравя, бях в, в Пловдив, Ивана. Да, Ивана дойде на пулта и ми вика, здравей, ние не се познаваме, нали, викам, да, знам, коя си, нали, така, нататък, но ти правиш нещо уникално. И аз тогава си казвам, аве, щом тия хора, нали, чак... Дето тя, знаеш, тя е по-фолк артист, тя тогава се сцепваше от участие. Другия човек беше Иво Сиромахов, който дойде и ми каза не мога пиш не мога повярвам, че ти успяваш да направиш музика, която да се харесва и на мен, и на сина ми. Аз тън разбрах от сина ми, но аз също да слушам. Не сме две поколения. И тогава вече започнах да разберам, че в крайна сметка това, което правя най-вероятно достига до наистина много голяма аудитория и не е насочено към едно определено поколение, което е супер. Защото, нали, от време време, като казваш дядо, идва някакво дете и вика, може ли един диск? И аз казвам, да, може, защото майка ми ти е голям фен. и аз почвам с нея, нали, ама и аз го питам, а сега майка, не, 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 аз те слушам. Ама майка ми направо, ако дам тоя сет, пък тя не излиза вече по дискотеки. Не, това е готино. Защото в крайна сметка, нали, много е трудно. И млади, и стари, нали, дори на концертите, Пускам сега първо някакви такива бутлек ремикси, които включват, да речем, Феррари, mm -hmm. които е актуално парче сега, да речем, за младата обаче вътре влиза и ризаме за денсър. Да. Yeah. Нали? защото и все пак някои от децата са с майките си там. Така че, шегувам <laughs> <Така laughs> е. се, шегувам се, но в крайна сметка, нали, а, в тази музика много хора и много поколения намират нещо. Аз днес като съм правил самите компилации съм се стремил а, нали, без да прекалявам да има така по нещо за всеки, без пак казвам, защото това е, някой може да му разбере правилно, не правя някакъв нали, мишмаш от всякакъв стил музика, просто самите ремикси, самите парчета, самите вокали, разбираш, като също това се да намериш нещо и за себе си, доколкото е възможно, нали. Но никога не излизам извън рамките на клубната електронната музика. Да, сета наистина е много важен. Аз като ходя по клубове, искам да ти кажа, че по принцип винаги, като сме ходили преди като малко по-малки, като прохождахме по клубовете, като има само диджей, не е било някакво странно. Ами сега какво ще слушаме, ама няма ли изпълнител? Искам да ти кажа, че а, след няколко такива излизания, след това ти си искаш просто да слушаш само единствено сета на диджея. И да няма никакъв изпълнител там и просто да слушаш диджея. Ако е добър Но, диджея. А, наистина, ако е добър и ако сета му наистина е направен, подбран, компилиран по възможно най-актуалния начин. Защото сме ходили на места, където влизаш, слушаш 30 минути да. и просто заминаваш. Да, ами, не се издържа. Моята жена ни всъщност е идвала в този джим клуб, без да ме познава, и е идвала заради диджея, който съм бил аз. Това го разбрахме много след като се запознахме и аз ти казах къде съм работил и тя ка, боже, мани ни тайнвахме заради тебе, защото ти пускаш едни определени парчета и така нататък. Ето, това е много важно един клуб, да има един диджей, който пуска готина музика. Не ти трябва изпълнител. Изпълнител, да, окей, може да има. Ама по-рядко, защото ако е добър диджей, той се страшно много музика. Uh -huh. Сложно, за аз хора е на доста а, корпоративни партита, т.е. фирми, които си правят, речем, коледни парти, така нататък, ни викат да направим час, половина или два сет. И много пъти обратната връзка с тях е следната. Много по-яко парти, защото с... аз обаче тогава викам още един джейсмен, който пуска не само хаос музика, който пуска пръвна ренби, хип-хоп и такива неща. Той продължава след мен. Викаш оригиналния маскот. <laughs> да, оригиналния маскот, точно така. Но а, всъщност имаш едни 4-5 часа, в които можеш да чуеш абсолютно всичко актуално, без поп-фолк и всички са супер хепи. Докато а, нямаш против изпълнителите, изпълнител, той идва и пее един час, пее собствената музика. Uh -huh. Трябва там голяма част, защото тези корпоративни партия са минимум от по 5-600 човека, стигат до 2000. И това означава, че този изпълнител, ако пее, трябва поне хиляда да го харесват. А това е много трудно. Нали? И затова DJ е доста по-комплексен играч в една такава yeah. ситуация и доста повече неща. Дори може да пусне и на този изпълнител нещо и всички да са щастливи. Така че. Нормално е да се кефиш повече на, на диджей, който пуска готина музика в един клуб. Добре, покрай известността, започнаха ли да се въртят около теб хора, които до момента не са имали толкова много интерес? Естествено. А, хора и в музикалния бранш, които да искат да правите общи проекти, но преди това пък... Ами, то много е готино, когато вече имаш не такива 20 и няколко години работа. В един момент стоиш вкъщи почиваш се замисляш колко народ е изчезнал mm. във времето. Направо даже си ги забравя някъде и сеш, мале, какво стана с този човек? Разбираш, това са точно и такива хора, които моментно, а, значи те примерно решили да да развиват нещо си. нямаше значение дали бизнес, дали в а, мрежите, нещо така нататък. И сега знаят, че ще, ще потърсят двама-трима такива човека като тебе, ще направят нещо с тях и оп, ще скочат тук, няма шанс. В смисъл, те си, мене му е научил, нали, живота е това да се справям сам и да се опарвам и да се блъскам в стени, каквото се още. Много бързо ги разпознавам. Ама ти казвам, на секундата, да, да не ги разпознава е абсурд. Почти. Но малък процент просто. Има такива хора и, и винаги ще има, защото те са времени играчи, които търсят бърза реализация на нещата, но то няма такава реализация. Това да, да прескочиш 500 да се качиш горе. Дори някак си да успееш, то не е здравословно. Защото падането после е много лошо. А чувстваш ли се комфортно пред камера? Не си много активен в медийното пространство от гледна точка на интервюта. Подбираш ли местата, всъщност, на които ходиш? За това ли са толкова ограничени или по-скоро не се чувстваш комфортно в такава обстановка? В началото имах имах някакви притеснения с тия интервюта. В смисъл, че като всеки човек пред камера за първи път, като излезе и почва с шашка нататък, а с времето не. А, не ходя много по интервюта, защото а, както си го и по-рано, аз смятам, че нашата професия си остава малко недооценена. Даже не бих казал недооценена, бих казал, че много хора не я разбират. Мисля, когато кажеш музика, в първото, нали, което изкача при тях, е изпълнител. Български, хип-хоп, поп-фолк, за изтам жанра и нещо от, то, от Група и така нататък. Ние някакси диджеите въобще не съществуваме. А, а е много грешно, защото в крайна сметка в повечето, в много че случаите, ай да не казвам в повечето, в много от случаите ние а, към нас има по-голям интерес, отколкото към определен изпълнител. Ние ходим, освен на тия корпоративни парта, последни последните 2-3 години, даже повече ми звонят и общини, на които общини решават, че ще направят, така го казват, парти за младите. <laughs> и там споявява появява диджей маскота, нали? Някои го кръстят дискотека, други не знам ско. Обаче, в 50% от случаите, преди мен има изпълнител или група, после съм аз. С цялото си уважение към абсолютно всички хора, но ние отиваме и направим, ти казвам, точно това, което си говорим при малко с диджеите. Защото аз пускам твърде много неща. Мога да пусна рок ремикс, мога да пусна поп ремикс, мога да пусна ретро ремикс, мога пусна BG ремикс, мога да пусна на най-големия хит в момента ремикс. И това е страшно много музика и страшно много обхващам голяма аудитория. Докато, като нали, певеца той си пее неговите песни и чао. Някои си пеят песни от преди 100 години и това е ми репертуара. И затова ти казвам, че а, в крайна сметка а, колкото по, а, повече се разгръщаш, толкова повече те харесват. Просто интервютата, аз това, казвам, че спрямен, повече хора ни канят, защото не знаят ние какво правим. Дори не се интересуват какво правим. То малко да седнеш и да поразгледаш, ще стане ясно. Нали, като видиш няколко снимки от социалните мрежи, къде хорим, колко хора се кефят, какво случва на нашата парта, ще интересно. Гледай сега, а света, това мащаб не е така там, където уважават тази професия, защото гледа сега ни правим музика. Uh -huh. Извинявай, нали, но uh -huh. имаме парче с Ицхазарта, имаме парче с гъмзата, имаме парче с едно парче Зайди-Зайди, дето то продължава да се слуша и до денешен седма година. Имаме супер много проекти с супер много хора. При две години бяхме на второ място най-излъчваните български парчета в ефира на България. На първо беше Миро Алма, на второ бяхме ние. Обаче никой не се сеща да попита кои са тия хора, как я е правите, тази музика и как ставате те втори. Не го казвам, защото имам нужда от популяризиране. Просто смятам, че това, което правим и резултата, който сме постигнали, може да му се обърне внимание, но не му се обръща внимание по някаква си причина, дори аз не знам каква. Еми ето ти формулата, която работи в България. Отиваш в едно реалити и предаване, виждате какъв човек си, оттам нататък ставате си с този приятели, с този приятели е и ей така. Аз съм... Макар, че ти участва в черешката на тортата, даже наскоро да. имаше повторение. Всъщност, всъщност, черешката на торта винаги съм харесва като предаване. Не казвам, че съм някакъв мега добър готвач. Готвя, въпреки, че откакто живеем заедно с Сани, готви тя. Защото аз трябва да вършам много неща други. И а, беше ми така голямо желание да, да отида. Там поканиха ни. А, смятам, че се справихме добре. Даже според мен за първо участие много добре. Гледах коментарите, що ма търсиха за рецепти хората. Значи всичко е наред. А, но аз смятам, че човек трябва да, да бъде, да запознава хората със себе си, чрез това, което прави и чрез таланта си. А, малко съм против това ти да бъдеш големия инфлуенсър или да се буташ в някакви предавания, за да може да станеш полярен и после хората ти обърнат внимание на музиката. Аз не смятам, че това е правилният начин. Виж, вече популяризирал си се като, да речем, диджей и да те поканят, о'кей. Okay. Защото те знаят маскота, а, не го знаем, той е диджей, нали, той прави музика. Ама сега ти еш какъв е това маскота, не го знаем. Инфуенсър? Да. Абе, не мога да повярвам, колко много инфуенсър има в Инстаграм, които виждам българи. И се замислям, всъщност те, с какво са, откъде идва това нещо при тях, този интерес, те дори нищо не правят. В смисъл, те нямат професия, не са да се популяризирали чрез някакъв талант. Те просто нещо, някакси си си, някаква си простотия са направили или някаква глупост станали полярни от там и гледам и марките ги търсят. И mm. е, да ама... Това сега е една празна куха котия, Даже ай балон да окажем, дето се една игличка и гръмва или утре се появява някой, който е инфлуенсър ама и талантлив и тия заминават. Не, не мисля, че... Не знам, не знам това нещо ще как може да се промени, дали самите хора а, аудиторията трябва да почне да оцява. И самия пазар, защото той пазара е най-правното нещо. В крайна сметка ти може да си мислиш, че си много добър вореш на подкаст. И аз много добър диджей, ама като не ти гледат подкаста и като не слушат музиката пазара, си заминаваме, нали? Вкъщи да си почиваме. Така че, а, нали, сега тук вече трябва да засегнем и много по-дълбоки проблеми в нашето общество, може би, но Смятам, че не трябва да ходя в някакво реалити предаване, за да се поляризирам и някой да почне да ми слуша музиката. До сега не го не съм така, хората са ме слушали, защото им харесва. И ако не им харесва, аз тогава по-добре да се откажа. Да почна да ходя в реалита, защото да си дигам още имиджа и... Те, тя знаеш колко измамна тая полярност. Те те следват в един определен период, защото да речем влизаш Big Brother, да кажем сега, защото е актуална да. темата. Влизаш Big Brother, меме е ясно, ще ми скочат Фенове, нали, инстаграм и всичко. Уау! И В момента в който сляза и изляза от Биг Брадър, след една година плъната хора няма да следят, защото вече аз не съм Биг Брадър, не правя простоти и не се карам с никой. Примерно, нищо не се случва. Да, вече не съм им интересен. Ами то и до това колко успяваш да си поддържаш Ама, този имидж къ... и, За... Ето, и почва... да си пред очите им... Почва сега голямото натягане слизат от, а, нали, от а, ефира и едно натягане сега, тук ще правим това, ще правим и това и те е yeah. повечето жалка работа. Защо? Значи... А ти били, били участвал в Big Brother? У... Замислил ли си се някога? Замислял съм си, задал съм си въпроса. Интересен ли ти е експеримента? М... Просто с самия значи, След черешката, нали, принцип, а... преди това смятах, че не. Че не бих участвал. Като мина тази черешка, така една седмица изживяване, което е много готино. Не се наказвам. Първо се запознах с някакви готини хора. А, второ, само, самата тръпка, нали, те снимат, пък правиш нещо, пък идват гости. Нали. Абе, готино е. смисъл казвам, за мен беше наистина един много готин рефреш. И, и тогава си казах, че всъщност събрах смело с камо, аз значи мога да участвам в други предания. Но а, по някой път се притеснявам от самия себе си, защото знаеш там, си подлаган така на, на, един огън. На провокации. Да, и на къснато. провокации. И не знам колко бих издържал, защото аз съм, аз съм си импулсивен човек и не просто такъв съм си, разве така съм роден. И има в мен този импулс, който има ситуации, в които не мога да го държа. За, за, за радост успявам да го насоча в музика, нали, в нещата, които правя. Когато имам някаква така негативна енергия, отивам спортувам изкарваме по този начин. Никога не съм изкарвал по друг начин, но от малък съм се научил така и с това може би съм окей, okay, съм балансиран, нали? има хармония в мен, но, но не знам там. Нали? Много мразя тази простотия нали? и неща, които ме дразнят, като някой да е си хвърля хвасовите по земята, да е невъзпитан, да цапа. Хора разхождам само че с планата, събирам някакви бокуци, стоя и си към, за хво го правят. Сега такива неща биха ме подразнили. И ако там някой е такъв човек, и ако усети, че аз дразна и почна да ме провокира, не знам нали, докъде ще успея да си овладея. Но чудесен начин да разбера, нали, смисъл, като отида, <laughs> може и първата сенца е странно, поне само се си ще разбера. Не, съобразителен човек съм, знам как да владям щата, но бих участвал, що пак не. Няма да, да, да значи да те очакваме. Да. най не в този, но в следващия сезон. Да, да в някой А, ако виж някой познат преди това, преди те попипа така по сега, сега с годините, по с годините, както казват хората, олегнах малко. Почнах така малко по-философски да гледам нещата. Детето много променя човек. А, имам, нали, три годишна, три години по-дъщеря. Там нещата малко стават различни, като станеш родител, нали живота има един етап до момента, в който станеш родител. Когато станеш родител, се променят много нещата. Започваш да имаш друг стимул за живота. Започваш вече да опознаваш още по-добре себе си, чрез детето, защото много важен какъв пример му даваш и, и е много важно как го възпитаваш. И, и то почва да задава някакъв въпрос трябва да му обясняваш. И то така в някакви ситуации и ти почваш да внимаваш. Нали? И, и то копира всичко. И ти гледаш него, гледаш себе си. Затова казвам, че там някъде а, това ми помага. Вече почвам да съм наистина много по-спокоен, да, да се стремя да бъда поне такъв, защото иначе тя ще стане същата като мен. Значи, нали? Скоро четах едно много важно нещо. Не, децата ще станат такива, каквито са, защото те ще приличат на вас. Mm -hmm. Затова гледайте да променяте вас и себе си, за да бъдат тик правилните хора. Иначе, нали, знаеш, всичко отива е на кино. А дъщеря ти музикално ли? От то много рано да кажа. Били, я, всъщност, били я спряла, ако иска да, да се занимава не, с музика. Не, не бих я спряла, всъщност, според мен, е музикална, колкото и рано да е, защото пее нон-стоп в нас. Някакви песни, да, там има си един микрофон, пее ми и на мене, понаучи вече правилно да ги пее нещата, но пее. И постоянността на някакъв неща, първо, и аз и Ани сме доста музикални хора, обичаме музиката и я слушаме. А, ние тази година и миналата а, участвахме в един фестивал в Перник, Сурва се казва, в който а, а, участваме в церемонията по откриването и ни задават като проект направим 5-6 минути съвременен клубен саунд с народни а, мотиви, с народни вокали и така нататък. И когато го а, тая година, поне всичко записва, го гледахме вкъщи, Никол сказа, моята дъщеря, тя стои, гледа и пее. И аз много скефя, защото тя чува народна музика. Нали? Тя в нас няма да чуи друг стил, нали? освен тия, които ние слушаме за сега. Нали? То не се знае никога, тя какво ще харесва, но ао, стремим се така да закръваме с готина музика и, и, и има, според мен има някаква музикалност, никога няма да я спра. Даже а, с кеф бих я продуцирал, менажирал и така нататък, защото от поне опит, който съм натрупал, да не оти на вятъра. Аз съм натрупал страшно много опити и поставил съм на Ани телефона да се занимава с букинг, защото тя е по-добрия човек от мен, аз съм по-лошия. В смисъл такъв, държа всичко да е на професионално ниво. В България е много сложно и много трудно. И когато кажа някакви неща... Ще трябва да се случи, трябва да бъде така, а не му разбират хората правилно и почват, това сега, какъв се прави. Какви са тия изисквания сега? не че имам някакви изисквания. Те са елементарни, за да мога аз да си свърша добре работа. Но понеже, как по-рано говорихме, то ние сме единици и повечето не ги искат, а просто им се обажда, че дойш да пускаш да за толкова пари добре и то отива и пуска. Не е окей okay, това. И не е, не може така да развиваш нещо. После ти казваш ми, защо нямат бриджей, защо няма защото добрите диджеи няма съгласят така да на участие. Ще кажат, може ли поне да има техника, може ли един нормален хотел, може ли да ме подгрее някой нормален човек. Е а, не, не. А, ако ние имаме един диджей, ама той не може да ти няма ли цялата вечер да пускаш? И как ще пускам цялата вечер от 11 до 7 сутринта? Мисля, нали, разбираш, чисто физически. Няма как да издържиш, нали? Нормалният сет тайна на един диджей в света е 2 часа кажеш на България два часа, айде аз успявам, ама някой друг джей, кажеш два часа, ще ми кажа тя чао. Ти как? Ти ще... Аз сега няма не... да викам и тебе и наши резиденти да платят два хонорара. Разбираш ли как се разсъждава? Mm -hmm. Затова ти казвам, че трупам един опит, който нали, да се молят да не се развива с музика дъщеря ми, <laughs> защото ако трябва аз да я е менажирам, лошо ще гом се, нали? Но... Крайна сметка, межмата е много важна част от а, развитието на един артист, ама изключително важна част. Защото напоследък виждам, че в стремежа си да не откажа, защото аз съм такъв човек, и когато макае някой някъде, смятам, че няма причина да му кажа не. Дори най-забитото, барче, кафе, клубче и така нататък, има сигурно някакви, може с 100 човека, които искат да мешат, аз ще трябва да ги лиша от това нещо. Нали, спечелил съм ги като фенове, те мога да нямат възможност да отидат на други места. Даря обаче, като отида на такива места, то няма реклама, то няма звук, то няма техника. Разбираш ли? И моето качество на работа пада. И не знам къде е точно баланса и средата да кажа не или да кажа да. И затова казвам, че е хубаво да се обръща внимание на нашата професия и въобще на целият този клубен живот, той да се развива по някакъв начин, защото в крайна сметка всички вие като дойдете, може да не го знаете, но го усещате. Защото ти казваш, има кеф в музиката, но тя може да е по много причини. Mm -hmm. Може да е дошъл собственник да е казал, виж ко, махни ги тия парчета. Няма пускаш тия парчета, че пускаш това и това. Ама хората някои не са кейфет, не му интересува. Разбираш ли? No. Тия неща трябва да изчезнат. Трябва да отидеш, ти си артист, пускаш музика, харесваме та, викаме та, не те харесваме -та, викаме -та. Така Ще се отсея, че от са на добрите трябва да бъдат адекватно заплатени. Нали, все пак. Другия проблем в нашата професия, нали, защото ние въобще не ни отговаряме на стандартите извън България, които са дълги теми. Разбрахме, още взето за работния процес. А, кажи ми как си почиваш, макар че ти в началото ми каза, че а, малко повече дни, като ти се насъберат почивни, почваш да, да мислиш отново за работа. Но въпреки това, как обичаш а, да разпускаш, какво правиш в свободното си време? Ами аз от а, колко? 5-6 години живея тук на 20 км от София. А, това се случи, защото започнах в София да не успявам да си почивам. Да не казвам, че а, и мен има застигнат този популярен бърнал по едно време, преди колко години там? 6-7, в които наистина тотално прегрях от работа. Това беше две години при пандемията. И реших, че а, за, защото при нас са не е много важно нещо. А, за съжаление, в хотелите не мога да се наспиваме. Винаги има някакъв шум. Наш, нали, поне моя слух е обострен. Аз съм свикнал да чувам всичко. Някак да че с стапи и с една възглавница отгоре. И въпреки всичко чувам по някой път. Та, за мен почивката е много важно нещо. Кво правя? Първото нещо, което правя, разхождам се страшно много в планината и в гората. Аз живея много близо. и от къщи и съм в гората директно. Час, два, 7, осем, 10 км, обикновено сам, без никаква музика. Не слушам музика. имам си двор, занимавам с него, поддържам си го сам, това също много ми харесва. Това даже не си го представя. Ами трябва да ти кажа, че на всичко отгоре страшно много задобрях. <laughs> имахме преди няколко години, а, Дани Петкаров беше ми съсед и приятел, и имаше проблем с него в двор и аз а, му казах, окей, аз знам някакви неща, научих ги откакто съм тук, нали. Дай ще ти оправим тревата. И той пък взе да снима всичко, каквото правим, и окачва. Той нали знаеш той е, инфлуенсър, полярен и там. Почти нищо не същува без да снима. Леле, като почка да ми пишат някакви хора, каква тор използваш, той е уред какъв е. Аз напъвам някакъв, На ти градинар ли си? <laughs> <laughs> какъв, какъв градинар съм Мен, аз? Мене ми е кеф, разбираш. Крайна сметка, най-важното нещо е, като седнеш, визуално какво виждаш. Нали? Това ти успокоява съзнание и всичко. И затова аз вкъщи, не ми е кой зна колко голям двор, достатъчен, за да поръча физически усилия. Второ, че, нали, а, сега аз а, така Стреме се да, да живея някакъв просъобразен живот и нали, много пъти съм слушал и чел, че така допира с земята е много полезен за, за човек. И а, това е другото нещо, което правя. И третото е, в крайна сметка, сани с детето, отиваме някъде, почивка, някой ден просто да сменя, а, да сменя обкръжаващия свят, се, около мен. Това са рефрещи, но не, не почивам дълго време. В смисъл, аз съм ден човек, от малък съм такъв, не ме свърта на място, дори в къщи не мога да стоя и нищо да не правя. Винаги намирам, да, да, даже за това се и преместих и живея в къща, защото там постоянно има нещо, което да правя. Трябва да ти кажа, че се занимавам, нали, там тази инженерна част мене се обажда от време на време. Същност, е, под... да, кажи. Е, е то, тук идва и другия ми въпрос. Какъв щеше да бъде маскота днес, ако не беше диджей? Така като за финал, да ми кажеш. Аз си, си мисля, че щях по някакъв начин да се занимавам професионално с спорт или с нещо свързано с спорт. Така си мисля. Футболист. Не, футболист. А, сега не знам дали щях да бъда футболист. Имах си там данните, но може би не. Нито пък щях да бъда пловец. А, аз, аз, Кандасах, реално в София дойдох, Кандасах, първо в НСА. терапия щях да уча. Скъсаха ме на изпита по биология, който измислиха буквално месец преди кандидатстване. Там трябваше по документи да се влиза. Защото на физическия изпит се справих, макар че е тази сценична треска а, и я е живях много сериозно там. На изпита от притеснение, толкова се притесних, не, значи, никога в спорта ми е, как казвам, в кръвта и никога не съм се притеснявал физически упражнения. И отивам и там някаква комисия някакви хора и гледам и някакви здрави момчета и викам, леле, аз нали, ще цял от малкия град е едно, а като ти ще други нали, спортисти, е съвсем различно. Ей, не можах да се набера. Ти разбираш ли бе, не мога е така да си дигна ръцете, смятай стресът какво нещо е. Съл, казвам го това, защото хората го подценяват, но той може да ти блокира абсолютно всичко. Все едно нямах ни, ни ръце, ни крака, не мога нищо да направя. Разбираш? Но... Uh, не знам дали щях да бъда спортист, не знам дали щях да бъда инженер. Аз винаги съм uh, оставил как да кажа живота да ме води. Разбираш смисъл. Усещам вятъра, усещам вътре, интуицията ми е много силна и си казвам, да, това е ОК, okay, това е за мен. Ще го правя имам, имам, имам дарба, нали, или примерно там някакви качества, за да се развивам в тази посока и не знам. Всъщност, пак казвам там, нещата, които правя вкъщи, те са някакви сложни, но самата занимавка ме разтваря. Защото знаеш какво се случва вкъщи? Аз работя, работя в студиото. В един момент почва вече да ме позаболява главата, защото това са много часове. Слушане на някакви парчета, някакъв път, нали, се прави музика там с семпли, от дрън, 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 разбираш ли? Защото това никой не може да го издържи, освен ако някой човек, който прави музика. И в един момент, когато си че почва да, да, става музика ми, нали, да, да зацикля, спирам и примерно отивам, окусявам си двора, отивам в планината и трябва да е един, някаква си занимавка в гаража, нещо, което имам да правя, или си измил колата. И след това в самия мозък, той изключва това, което си правя, отиваш се едно с нови сили. Това в общи линии е така, почивам, като всеки нормален човек. Добре, благодаря ти много за тази среща и за отделеното време. Моля. Следващия път, като се видим, ще се радвам да ни поканиш в твоето лично студио и да направим едно интервю от там. Абсолютно. Мисля, че ще е много интересно и за самите зрители да видят отвътре как се случват нещата. Няма проблем. Благодаря на вас, които останахте до края на епизода с нас. Очаквайте следващия епизод съвсем скоро и можете да ни предлагате долу в коментарите бъдещи гости. Tchau um, e do scoro. Tchau. Thank you. The voice cast Smarini Mary